Здравейте, аз съм Ана, това е новата блуза, която съм изплела и след като я показах във фейса, получих много съобщения как се плете. Сега ще ви обясня. Блузата е изплетена от 100% мерино. Ето така изглежда, нишката е неравномерна, прежата се казва Pulse и може да я намерите в сайта на Pleta.bg. Ето е пробата. И всъщност ефекта на неравностите идва от едно, че нишката е неравна, след това и иглите, които са ползвани. Аз ползвах 12 и 6. Ако нямате 12, може да ползвате най-големия номер и другия малък да е поне два пъти по-малък. Какво представлява плетката? Бримките трябва да са кратни на 4 плюс 2, защото плетем 2 лицеви, 2 опакови, 2 лицеви, 2 опакови. На опаковия ред плетем същото, а вече в следващия лицев ред сменяме местата. Започвам наборния край с 12 номер. И изплитам първия опаков ред с 12 номер. И след това всеки опаков ред се плете с големия номер. А всеки лицев ред се плете с малкия номер. Всъщност оттам идва ефекта на блузата. Плетете проба, измервате, перете я. Между другото, това 100% мерино много се променя след водата. Започва се с ластик 2 на 2 и след това се продължава с основната плетка, но в последствие забелязах, че май ластика държи леко широко, по-широко от основната. Значи може това да се спести, направо да се почне с основната плетка. Плетем право нагоре, тук правим надавки 3-4-5 пъти, за да може да падне работа. След като сме почнали да надаваме малко по-нагоре, започваме да оформяме и V-образното деколте, което в последствие е оформено с I-cord. Бримки за ръкавите са изкарани отгоре, плете се право и се завършва отново с 2 на 2. Препоръчвам преждата. Естествено мериното е мекичко и топли. Приятно плетене!